Здравейте хора, аз съм Resurrected и това е Hypixel и в TNT Game Wizards. Та играта се състои от два отбора. Най-напред да избера магиосник. Магиосник. Ще съм огнен магиосник. Та играта се състои от два отбора, главно магиосници. И отборите са червени син. Целта на играта е да завладяват бази. Аз съм от синия, добре, този път съм от синия. В принцип само от червените. Целта на играта е да завладявате бази. Те са само 3. И като завладявате база ви се дигат точките. Там има поинтове. Red и Blue и point Gamma има. И колкото повече точки сте, накрая толкова което повече точки печели и колкото с повече завладяни бази. Не знам какво ми се хвърли така. И няма значение. Избрах фар магионника, защото той е най-як. Може да се телепортира. Какво ли не може да прави. Аре бе, просто грозен манга. Бах ти бъга, ще да умра, самичък. Сега не помня дали съм син или... Добре, син съм. Убиха ме още в началото, това е много гадно. Да им до тъпата база. Добре, по принцип, като играл червените, винаги бият сините. Сега за първи път играл от сините, да нова победим. Като гледам сега червените са повече точки. Опа, много далеч. Хари Джей Били Беги или да знам какъв е. FG. Аре бе, човек! Не мога оцеля. Буп. Най-накрая оцелих. Не оцелих. Добре. Team Red has taken point alpha. Please. Да бе, ти не чита си. Ето там. Не, това беше син. Вярно е. Сега свикнах да съм от червените и само сини гледам. Ето тук е русофил. Аз го налях и той го уби, брат. Добре, може не съм го налял само аз. Шиван бък. Какво е тази магия? Какво това вижда? Ето, you killed Sky Viper 13. Сега вземем базата, се крием за тия думки. Бързо! Ето, взехме базата. Идват. Не го убих. Няма значение, това най-зарибената игра според мен в TNT Games. Другите са просто прости. Някои приятели харесват повече. You killed Kush 78. Моите приятели повече предпочитат Boss Pleave. Но аз предпочитам това. Много по-зарибено е. Пък и на Boss Pleave е много кратък. Аре бе, трима са, никой няма да умре. Това ще умре би трябвало. Точно защото са трима, аз трябва да умра, но няма значение. Аз съм... Добре, аз умрях. Какво? Прибих тук двама и умрях. Пак гледам сините. Вярно, че съм син. Добре, обаче отдей като играх забелях нещо, че като се сваля Wizard-а и като стоиш на едно място по-бързо ти зареждат спеловете. Имам пред по-бързо стрелваш, но тук като нищо не се вижда. Игра на тайни, защото много лагва заради експлозиите. Ето вижте сега. Пуп. И след това веднага му изстрелям. Иначе по принцип не е така ако... Бонус first 1000. Какво ще рече това, да я знам. Видях, че му оцелиш копеле. Ох. Аре, качи се някъде, бахти Wizard. Това беше бахти Fortune. Ето, той даже се казва Fortune. Бахти лъкера, човек. Би. Буп. Надявам се така да ги... Ето, Sky е мой. Шибана работа.
То Fire Wizard явно. Пуп. Пуп. Оха. И ако ги... Почнахме тук. Аре, бе, ти си мой, ти казах. Не умря. Не умрям, аз умрях. Няма значение. Трябва да гледаме да биеме, пък сме доста преди нас. Доста преди нас сме. Ей, два Fire Wizard ли сме тук? Чай сега. Къде отиде? Fire Wizard и то вали към вода. Добре, яка стратегия. Аре, стреляй най-накрая, бе! Винаги стреля, когато не трябва. Аре, стреляй сега. Защо не стреляй сега? Стрелям къде да му убият. Мамка му! Опа, you killed Harry FG. I need more kills. Добре, така. Ох, фак. Къде са, бе? О, какво става? Айде да умре някой. Умръзна ми вече. Не аз само. You killed Sky Viper 13. Онзи Creeper hit ли има? Да, знам какво има тук. You killed Link. Link ли? Ох, фак. Не знам дали има някакъв по-бърз Wizard от тоя. Но искам да съм с него някакъв по-бърз. Искам да... Ние бихме. Еми да, хора, това беше от мен. Аз бях Resurrected и хайде, чао.